Нищо не разбирам от коли, но ще се опитам да ви покажа как в някои филми озвучават спортните автомобили. Всичко това ще видите точно сега във втория епизод на Музикален нърд. За да имитираме звук от спортен двигател, можем да използваме два различни метода. За първия начин ни трябва електрическа китара, малка ракиена чашка и много дисторшън. За втората техника ни трябва празен кен от бира. Целта ни е да го намачкаме малко по-нагоре от средата, нещо е такова. Имаме нужда още от гласа си и от езика си. След като имаме всичко в наличност, започваме да мучим като крава. Следващата стъпка е да си представим, че сме човек, който не може да казва р, но много силно се опитва. Сега ще направим тези две неща заедно, допряна уста до кенчето. Добавяме малко ефекти и цялото нещо трябва да звучи ето така. Надявам се да ви е било много интересно. В коментарите напишете кой от двата начина ви звучи по-достоверно.